Полски тир се преобърна на международен път Е79 след Монтана в посока Враца. Шофьорът, полски гражданин, не е получил травми. Пътният инцидент е станал около 10 часа днес. По това време в района на Монтана валеше обилен дъжд. Тежкотоварната машина е пътувала от Монтана в посока Враца. На излизане от десен завой, шофьорът не е успял да го вземе, преминал е в отсрещното платно и се е обърнал настрани. За щастие, по това време в насрещното платно не е имало коли. Причината за пътно-транспортното происшествие най-вероятно е високата скорост, несъобразена с мократа пътна настилка. Пробата на водача на колата за алкохол е отрицателна, съобщиха полицаите. Шофьорът на 27 години е бил откаран и прегледан в спешното отделение на болницата в Монтана без травми. Товарът от тира не се е разсипал. На място има тежкотоварна кола, която ще трябва да изправи катастрофирали тир, който е затворил пътя от крапчене за Е79.